Само едно моля. Една да се изпратила. Ела. Но. Так красиво. Ай, сега ще включи тук и ще спукам направо. Да. Ай, стига да е. Да се триотай. Помързи. Ай, взимай го. Там. Клечката ми е. Тя е нали? Да. Чакай малко. Стига да е. No, и само снимам. Стига да е. А я почти. Сега ли си пенга? Я кажи да. Чуля? Ай, ще пиеш пръстите. Какво е да? Да. Абе, с кое да. Бенгър ли си? Какво е това? Бенгър ли си? Едно нищо съм. Ти хубаво. Ти. Няма да ви кажа. Добре, но стрима. Виж, фръкна. Къде? Тията фръкна. Взимай. Ето я. Майко, силен ти си голяма работа. Чакай, спалка, че тя се огазва. Чакай сега, едно хестия. Кажи на Жужо да спре сам. Да спри, май. Спри малко. Дай спалка, ти трябва. Нямам бе. Нали ти дава? Гледа, че не си е за отвътре. Ето е там. Дърпа. Ай, дърпа, че те бия с пръчката, бе. Силно, искам да виждам. Али, бе? Так трябва да ме напилчиш, да не гори бързо. Ще по-тихо, бе. Искам силно да виж. По-силно, бе. Ти какво даш ме разсейваш? Абе, искам силно да говори, силно искам да виж. Добре, се спри, моля ти се. Прести, кажи му. Това там представяш. Стига. Чакай малко. Чакай малко сега. Дай. Айде сега. Дърка се. Дай не Ови ли куфите, бе? Абе, ови ли куфите? Няма да бия, бе. Ови ли куфите? Няма да бия, само кажи. Всичко. Всичко, бе. Не вие така. Помързи, си, бе. Дай спалката ми, кук. Като съм дълги, искам да дърпаш. Дайте ли спалка? Ари, бе, Фред, какво се дърпаш, бе? Няма да се запава, бе. Ари, бе, си, бе. Стига долу. Što friskira ti se? Daj mu, kao starce. Ajde,